но е тук за такива като вас. Там не се правят въпреки парите ви, въпреки душите на безценица от вас изкупени. Не се продава, не се продава, не. Издължено е тук за такива като вас. Там не се правят въпреки парите ви, въпреки душите на безценица от вас изкупени. Не се продава, не. Колко струва да го майнете вълнува? Не, важно твое, стига да се ходи в още. Да ви предложа ненужно повече да сложа. Консуматор с гледане, все пак няма как да станеш. Ай, нека да сме честни, нищо не е вечно. Ще имаш нужда да си купиш нещо спешно, кажи си, трябва да се пазарува. Чувала съм чато и депресия лекува, когато живота си наканал се страни. Единственото, което притежава са пари. Не може да си позволиш да мали, че да стоиш на тази седмица са намалили до 3 кула. Не се продават, не. Излъжено е тук за такива като вас. Да не забравят въпреки парите ви, въпреки душите на безценица от вас изкупени. Не се продават, не. Колко още преско, непорядъчно, какво да купи преско? Е морално, ама ли е произведено локално? Колко много, е достатъчно, колко още? Е порядъчно, всеки от нас е само за чит. Когато не може с пари да плати, ай нека да сме честни, нищо не е вечно. И да имаш нужда да си покажеш нещо спешно, кажи си, трябва да се пазарува. Чувала съм чето и депресия лекува, когато живота си наградава с пари. Единственото, което притежава са пари. Не може да си позволиш да можеш да се разтопа тази седмица са намалили до 3 куле. Не се продава. Излъжено е тук за такива като вас. Да не забравят въпреки парите ви, въпреки душите на безценица от вас изкупени. Не се продават, не се продават, не. Излъжено е тук за такива като вас. Да не забравят въпреки парите ви, въпреки душите на безценица от вас изкупени. Не се продават, не. Как се казваш? Това е Мартин! Ето отпред също е Мартин. Става ли сега? Всеки път аз като ви кажа Мартин, вие да кажете да не се продава. Става ли? А ти нищо не чу. Става ли? Става ли? Добре. И 3, 2, 1 и Мартин! Мартин! Martin! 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 Не се продаваш, не! Изложен си тук за такива като тях. Да не забравиш въпреки парите ви, въпреки душите на безценица от тях изкупени. Не се продаваш, не! Марти, покланяме ли се?